Аз съм Мартин Дичев от Ботев Враца. Аз съм Марк Емилио Папазов от Ботев Враца и нещо отговаряме на умни въпроси. Кой прекарва повече време пред огледалото? Със сигурност Марк. Аз. Любима храна преди матч? Бъркани яйца. Ти отговаряш първи. Да. Паста. Кой има по-странни футболни ритуали? 2 hours later. Те не са някакви прекалено странни, така че примерно се нареждам трети последен в тунела. Няма да издавам, а ще кажа аз. Най-забавният момент в съблекалнята е? Когато аз пусна в френска музика и Сирки започна да танцува. Всеки ден, когато Дичев влезе в съблекалната и каже: спокойно, момчета, тук съм. Кой вика най-силно след победа? Митко Евтимов. Митко Евтимов. Кой се подготвя най-дълго преди матч? Марк. Дичев. Косата ли се прави? И аз не го правя. Кой е най-емоционалният по време на матч? Хамза Аид Алал. Хамза, да. Кой е по-вероятно да си смени прическата без предупреждение? Марк. Аз. Кой е по-вероятно да се ожени пръв? Марк. Аз. Кой е по-бърз от двамата? Марк. Аз. Кой вдига повече в залата? Аз. Дичев. Ако не беше футболист Марк, с какво щеше да се занимаваш? Добър въпрос. Ще съм бизнесмен. А ти? Заболекар. Най-добрият ви приятел в отбора? Спас Георгиев. Те са много, не знам, не мога да определя точно един. Най ще кажа Дичев. Yes, бе. Аз съм Мартин Дичев от Ботев Враца. Аз пак ще бъда Мартин Дичев. Аз съм Мартин Дичев от Ботев Враца. Аз съм Марк Емилио Папазов от Ботев Враца и нещо отговаряме на умни въпроси.